урока, който сме дошли да учим, е с повишена трудност. Тук и сега, в това триизмерно пространство, или ако включим времето като четвърто измерение, четириизмерно пространство да бъде, важната задача е да опознаем себе си чрез човека до нас, когото сме избрали, да ни отрази в нашата пълнота. Тук вече говорим за любов. Това е не любовта, в която аз се влюбвам в половия орган на партньора. Във външния вид. Това не е. Това е духът и душата на единия се свързват с духът и душата на другия и всичко, което следва е само продължение на желанието на духа и душата да бъдат сляти. Най-често днес хората се разделят, защото първият импулс е да слеят телата, а след това почват да търсят душите си и духовете си.